Кой ми боти горе? Опа! Деца, какво ви стана, бе? Откачихте? Его на втория етаж. Добри, помахай на камерата. Мише, няма да се плетеш на камерата. Айде, бой не изчезна. Айде го чекам. Това от теб. Кърлинг с косата бе. Кърлинг бе, брат. Само че... Трябва една четка мишката да чисти отпреде шайбата. Ма там четката, више, нали се разбрахме, Базио. Къде четка? Там кърлинг човек. Цигато ще трябва, има и спасител тук, ми се струва. 5 пъти му казах, трябваше излезна от всичките да се засрамиш. Давай, пускай. Пускай. Ти много такова. Това тежката трябва бавно да върви. Некой ще пара по гъс, май. Затова няма да се прави в България. Само щуртизеки се занимава. Това вика как Браво, браво! Ти не му тръгнеш тая. Ей, Роки, мирен. Тук нещо много скърца тази Седиш горе на почките. Там нещо много скърца тази. Тук ли? Миша, ако мога пъдна, чак се смея. Нищо са изчезна. Шлюп! Айде, двамата на куп. Стоите ли си? Чакаме четвърти, айде. Аре, добри, почваме.